на образование, защото това би предотвратило опасни за здравето последици. Аз искам ежемесечни консултации с специалист психолог. Аз искам ежеседмични часове за здравеопазването в училище. Аз искам открити училищни дебати за секса и опасности в училище. Аз искам да знам повече за здравословното хранене. Аз искам да знам повече за наркотиците. Аз искам да знам как да се предпазя от пин. Аз искам да знам какво е обнасяшка си хранене. Аз искам да знам как да постъпя, ако разбера, че съм бременна. Аз искам здравословна храна в училище. Не се!